to you. Студени сияния съскат в съня ни. Разкъсваме скитащите езици в зимата. Пияни сме от смеха и страха в стиховете на доктор Петър Канов. Здравейте! Първо искам да благодаря на Нова асоциална поезия, че се съгласиха и благоволиха да публикуват последният брой моите стари неща. Половината от тях са от ученическите ми години, т.е. преди повече от 20 години. И са социални в смисъл, че не ме интересува кой какво мисли за тях. Аз знам, че са истински. Това са нещата, които съм подбрал. Има и няколко нови от тази година. Ще ги различите по това, че старите са в Рима. Няма да се обяснявам коя какво е. И подбрал съм неща за 5 минути, поне по репетицията. Обаче има две песнички по една минута. Да ги пея или да не ги пея. Ще видим как ще става. Любов. Това го написах на 25 в месеца, в който се ожених. Ще вдигнем сватби две, изтинали звезди и птиците в снега. Април откри вратите и пътят към студа. Ще искаме пощада в откритото море и в огнената клада на Божието сърце. Къде е любовта ни? Безмълвно ще шептим. Къде е свободата? Изтива всичко в дим. Димът в небето литва сред птиците на юг. Така и любовта ни лети над нас в кръг. Душите ни кръжат, а долу две тела протягат се в небето да стигнат любовта. Това е ново. Секс за планетата. Панталонът ми е разкопчан, но сърцето ми вкопчено. Гол съм, а не мога да съблеча бронята. Безсрамен, защото съм срамежлив. Умирам от срам, от безсрамието. Без изход от кръга, вкученен, вкопчен, напрегнат до краен предел, да спра нарастващите бездни между мен и любовта ми. В орбита счупих телескопа си и сега никой няма да може да открие планетата Земя. А това го написах на 16. Есене, спуска се долу небето, сухи ловни мъглини тежат, някъде стена увяхнала от цвета, стена дървета, смола и в кръв. И се превиват от болка тревите, нижат се долу последни листа. Всичко изсъхва и душто се сипе, то от студа вкоченява кълта, то избледняват прокажени нощи, то в кръв се давят със сирени дни. Мъртви листа капят още и още, ронят дърветата мъртви сълзи. Сутрин сланата страдание жене, вечер се гърчат мъртви пчели. Всичко изсъхва, студът ще изпъне голите клони в метални венци. И ние ще тръгнем умрялата шума, без да разбираме на къде, и ще ни вика изтекла кръвта ни, да се докоснем преди да умре. Ще съкратя песните. Това от 90-та година. Самота. Щом бил е животът ти миг, той е вечност. Щом вечност е, значи е миг. И толкова снръгмо, и толкова кнарено, погрешно, ще бъде да бееш сърцето си хаотния щик. Където да стъпя, трева ще порасне, зеб болка. Където да спра, ще катурна зелен небосвод. Аз съм пак сам и всичко е сълзи и болка. И аз съм пак там, където изгрявам, от юг. Не вярвам на никой, защото и никой не вярва. До мен самотата покрива с вестник снага. Тя голият призрак, мечтаната радионежност. Светлинни вълни, телевизор, хладилник, луна. Аз кръвно завиваш глава в самодивската риза, подобно на бяла, отдавна замряла вълна, изхвърлила в пясъка ярко-червена скарида, подобно червена от кръв разранена сълза. Аз топлата, здрава, затворена ледена мида, сервирана в соса от вечност, горчица и миг, на нейната маса предястие сочно-порочно и предговор първи към страшния дивния вик! От 93-та. Жажда за нежност.
Когато Богът на слънцето пратил окото си на тежко сражение с силите на пустинята и то не се завърнало, на негово място пораснало ново, по-добро и по-силно. След тежка и продължителна битка, изтощено, но гордо старото око се завърнало с победа, но когато разбрало, че мястото му заето, почувствало се самотно и ненужно и заплакало. От сълзите му се родили хората. И две нови за финал. Едното от вчера. Предчувствие. Затварям клепачи и гледам вътре в кристалните кълба в очите си. Презряват ягодите през октомври. Снегът е покрил върховете ни. Бастунчетата ще останат в къщи тази сутрин. Последният ни топъл ден от есента ни ще завърши лятото ни. Мъглата се вдига за последно и лягаме в искрящата поляна. Презряват ягодите през октомври. Как ще завърши любовта? Странно, но не ме е страх. Стъпвам на пръсти в лаката между речната тиня и чернозема. Кръкът ми потъва, от лопатата ми израстват клонки. Върху ми кацат цветулки, калинки, жаби. Прастара дупка в мен се пълни с кокочеща вода из пръст и бавно се разтваря в лилии. Чапли кацат и стоплят сърцето ми. Аз съм земята. И с Богом не съществува. Всички посрещнаха 2000-та година, а аз 1900-та. Повторно, защото те обичам от тогава. В началото, 1977 август, на преображение в двора на болницата във Варна, съм излязъл с баща ми. Иглите на системите стърчат от китките ми, докато седнал на пейка прерисувам носа на Исус Христос от книжката за Кирил и Методи. Дъждът отново рухва внезапно, откъсва листо от върба и го запраща в дланта ми. Щастие, нещастие, път, писмо, любов, казвам. Това не е акация, това е плачеща върба, отвръща ми баща ми. Ясно, значи само писмо, казвам. И започвам да чета от листенцето. Дъждът се усилва и трябва да се приберем в болницата. Това лято дядо Господ много силно пишка, казвам. Бог не съществува, вали от изпаренията в небето, отвръща ми баща ми. Гледам го с подозрение. Стискам листенцето в ръката си. Разбира се, че не му повярвах, че кой тогава ми праща писмото. Благодарим. Тук е само за ниски хора. Аз нямам място. То не беше много същото, като Петър толкова бързо ни мина така за 5 минути, ама нищо, другия път повече. Сега искаме една много, е първата ни специална музикална изненада, да поканим Иван Христов на сцената, който освен автор на хитовата стихосбирка Любовен речник, тази вечер за нас ще изпълнява и музика. Аз през това време ще използвам минути за реклама. Специално до нас долетя днес стихосбирката на Христина Гутева, Корената цвете. Тя още не е дошла, но може да си я вземете там от скрития ъгъл в дясно, който има желание, и тя ще ни я представи по-късно тази вечер. Ама се правете на изненада, като дойде. Тук имаше един колега, който свири, той може ли да дойде пак? Някой свирише на китарата. Не, аз мога да пея през това време. Акустично. Не, аз... Е, добре, да... сядам. Аз мисля да пея. Thank you.
Mm-hmm.